В новините днес център за професионално обучение може да бъде изграден в Стара Загора. Можем да наблюдаваме данните от измервателните станции за контрол на въздуха и на сайта на общината. Георги Първанов представи най-новата си книга «Пътуване към паметта. Разкази за политиката». Добър вечер! Вие гледате новините днес на телевизия Загора. Аз съм Катя Димова. Георги Първанов представи пред старозагорска публика най-новата си книга «Пътуване към паметта. Разкази за политиката». Преди срещата той коментира и актуални теми пред журналисти. Вижте репортаж от събитието. Ако и след 11 юли не се създаде правителство, по-добре да си ходим. Това заяви в Стара Загора Георги Първанов, президент на България 2002-2012. Хората... Предполагам, че ще има тежката дума и ще ни поднесат една сложна ситуация, която повече и от предишния път ще изисква преговори, компромиси, защото ако и този път няма правителство, по-добре да си ходим. Президентът на страната в периода 2002-2012 коментира и темата за бъдещето на Маришкия басейн. Темата е актуална в контекста на това, което европейските ни партньори налагат като директиви. И аз опасявам, че ние сме изтървали момента да се преборим за съхраняването им като един от основните енергоисточници за страната. Ще бъде трудно. Лошото е, че както по някои други въпроси, да не изместям темата по македонски, например, ние нямаме съюзници. Ние сме 2-3 държави в Европа, които отстояват нашата позиция, а пък сегашните ни политици за сега не успяват да проявят характер и да се наложат по който и да е от въпросите. Най-доброто е всички леви партии да бъдат в коалиция. Тази тема изрази Първанов отговор на журналистически въпрос. Имаше ли партия АБВ колебание кого да избере за изборите? Жан Виденов или Корнелия Нинова? При мен този въпрос е решен още далеч преди Корнелия Нинова да се появи на хоризонта. Смисъл, моят избор е направен още 96-7 година. Това е в кръга на шегата. А сега, да, имаше предложения, имаше оферти. Имало е, доколкото аз все пак не съм водил преки разговори, но дочувам от оперативното ръководство. Но аз мога да кажа нескромно, че съм дал начален тласък на тези разговори с една моя среща с госпожа Нинова, след което вече започна и оперативния диалог. Двете ръководства се събраха, договориха се принципно, идейно, а и, както виждам, и по квотите по разпределението на кандидат-депутатските места. Пред граждани Първанов представи новата си книга «Пътуване към паметта. Разкази за политиката». В книгата ще прочетете разказите за периода на прехода и бурните политически години от модерната история на България. Перото на президента показва как са се взимали решенията, определяли бъдещето на България, какво се е случвало зад завесите при кризисни ситуации и какво преживява човекът, който казва да или не в тежките моменти за страната. Водачът на листата на коалиция Ляв съюз за чиста и свята република Красимир Янков е против зелената сделка. Това обяви на пресконференция Янков заедно със свои партньори от коалицията. Поставяме се цел да изобличим престъпното бездействие на управляващите досега, забавянето и неизвестността за бъдещето на комплекса Марица-Исток, каза на пресконференция в Стара Загора водачът на листата Красимир Янков. Той допълни, че коалицията на Жан Виденов ще се противопостави срещу налагания от чиновниците в Брюксел рестриктивен модел срещу българската енергетика. Казваме не на зелената сделка. Ще изобличим престъпното бездействие
на управляващи до сега, забавенето и неизвестността за работата на Мино-Маришкия басейн, както на Мини-Марица изток, така и на топлоелектрическите централи. Категорично ще се противопоставим, така както се противопоставиха народите на други европейски държави, срещу налагания от чиновниците в Брюксел рестриктивен модел срещу българската енергетика. Гражданите на четирите области, а и всички живеещи в България, четирите области, Старозагорска, Хасковска, Сливенска и Ямболска, ангажирани чрез близките си, или лично, или косвено, с работа в Мино-Маришкия басейн, трябва да имат сигурност, да знаят как ще живеят утре, как и с какво ще издържат семействата си, ще изучат децата си, стига с тази неизвестност. Нужно е ясна позиция, така както между другото на чешкото правителство, която да отхвърли този рестриктивен модел, наложени отвън. Водачът на коалиция Ляв съюз за чиста и свята република е роден в Стара Загора, бил е 3-мандатен народен представител от БСП. Красимир Янков представлява един от 4-те коалиционни партньори на Виденов с партията си Българска прогресивна линия. Останалите партии в лявата коалиция са Възраждане на Отечеството с Николай Малинов, Български път с председател професор Ангел Димов и партия на българските комунисти с председател Иван Пенчев. Янков представи и останалите от кандидата депутат листа в регион Стара Загора. Целта на коалицията в изборите е разочарованите от БСП 20 000 души за последните 4 години да бъдат убедени, че трябва да подкрепят коалицията. Допълни Янков. Данните от автоматичните измервателни станции за контрол на чистотата на атмосферния въздух в община Стара Загора вече са достъпни на интернет страницата на общината. Измервателните станции са оборудвани с автоматични анализатори за едновременно измерване на концентрациите на фини прахови частици и данните постъпват в реално време. Две нови автоматични измервателни станции за контрол на чистотата на атмосферният въздух следят непрекъснато нивото на фините прахови частици и чистотата на атмосферният въздух в град Стара Загора. Станциите са монтирани и пуснати в експлоатация през месец декември 2020 година. Станция Железник е разположена в квартал Малък Железник между блоковото пространство на улица Иван Пашинов номер 16, а станция Славянска се намира на площадката в района на булевард Славянски номер 2. Измервателните станции са оборудвани с автоматични анализатори за едновременно измерване на концентрациите на фини прахови частици в атмосферният въздух, което е от съществено значение за оценка на неблагоприятното въздействие на замърсяването с фини прахови частици върху здравето. Данните от двете автоматични станции постъпват в реално време в експертния център по проекта и в община Стара Загора. От 8 юни е осигурена визуализация на тези данни на интернет страницата на общината в раздел «Околна среда» и подменю качество на атмосферният въздух. Визуализацията дава възможност за проследяване както на последните данни от измерените за предходното денонощие средноденонощни стойности на двата показателя за фини прахови частици, така и за стойностите на фини прахови частици през избран 30-дневен изминал период. Автоматичните измервателни станции са осигурени по интегрирания проект «Българските общини работят заедно за подобряване на качеството на атмосферният въздух», който се реализира с подкрепата на програма Life на Европейския съюз. С данните от мониторинга ще се направи оценка на ефективността от прилагане мерки по проекта, който обединява усилията на 6 общини. София, Бургас, Велико Търново, Стара Загора, Русе и Монтана за трайно намаляване на замърсяването с фини прахови частици. Най-вероятно задължителното носене на маски на някои закрити обществени места ще отпадне, това обяви заместник-министърът на здравеопазването Александър Златанов. Това ще бъдат зали за спорт, фитнеси, малки търговски обекти, малки трудови колективи, но само където всички са имунизирани, уточни заместник-министърът. Хората ще трябва да носят сертификатите си, за да докажат, че са вакцинирани, а правилата ще се следят чрез внезапни проверки. Последните данни сочат, че заболеваемостта у нас е под 50 на 100 000. Така страната ни попада на 23-то място в Европейския съюз от 30 страни.
Център за професионално обучение изграждат в Стара Загора. На кръгла маса днес в зала Славейко в община Стара Загора бе обсъдена възможността за изграждане на мултифункционален център за професионални умения в сътрудничество с Министерство на образованието и науката, посолството на САЩ в България, Фондация Америка за България. В дискусията взеха участие представители на бизнеса, на Тракийския университет и директори на професионални училища. Кръгла маса за създаване на Център за професионално обучение в Стара Загора в сътрудничество с Министерството на образованието и науката, посолството на САЩ в България, Фондация Америка за България и Американската търговска камара се проведе днес в зала Петко Рачов Славейков в община Стара Загора. Тя е по повод стартирала инициатива за насърчаване развитието на професионалното образование и обучение в България. Всяка една инициатива, която дава видимост, която показва значимостта на професионалното образование и обучение, заслужава подкрепа, поддръжка и много активно участие. Предполагам, че повечето от вас, виждам колеги, с които се познаваме отдавна, сте убедени в важността на професионалното образование и обучение и в неговата роля за социална интеграция, и в неговата роля за развитие на уменията на индивидуално ниво, и в ролята му за подготовка на кадри, за икономиката на страната и не на последно място за иновации, за активно гражданско включване. Аз по този начин виждам и такова професионално образование. Мисля, че всички ние се стремим да имаме и да подкрепяме. И разбира се, когато имаме и добрия партньорски формат, добрата инфраструктура, добрите планове, програми, мотивираните ученици, всичко това може да се реализира. Според Петър Делин от Американското посолство, след среща с кмета преди две години са потърсили възможност да подпомогнат икономическото развитие на региона. Радвам се, че днес всъщност можем да дойдем с една така интересна програма, която се надяваме местната бизнес общност да хареса и да подкрепи. Идеята на тази среща, тя е може би първа такава, идеята беше породена от така изключително успешния пример, който имаме, работейки чрез Фондация Америка за България с икономическата зона в Тракия. Тракия икономическата зона. Посланник Мустафа по време на срещата преди месец в зоната, така беше възхитена от резултатите, и след дискусия вътре при нас в посолството и след разговор с Министерството на икономиката, така се реши да се работи в посока към мултиплициране на този успех. Колегите от лично министъра на икономиката посочи две икономически зони, в които би трябвало да се насочим. За наша радост това е Стара Загора, едната, другата е Бургас. Т.е. стремим се към създаване на два такива центъра за професионално обучение, или по модела, за който госпожата Льокова ще ви разкаже, или по някакъв ваш модел, който, нали, тук бизнес общността ще подкрепи. По време на дискусията, в която взеха участие представители на бизнеса на Тракийския университет и директори на професионални училища, стана ясно, че в такъв център трябва да се обучават не само ученици, но и работници за преквалификация. Тоест това да бъде мултифункционален център за професионални умения. В края на срещата бе взето решение Иванка Сотирова и Олег Стоилов да оглавят работна група, която да проведе срещи с заинтересовани структури и да събере необходимата информация за изграждане на бъдещ център, който да обслужва различни възрастови групи. Стара Загора ще е домакин на конференция на високотехнологичния сектор у нас. Тя ще се проведе на 25 юни от 9:30 часа в Културен център Стара Загора. На 25 юни от 9:30 в Културен център Стара Загора ще се проведе годишната конференция на Асоциацията за иновации, бизнес услуги и технологии. Темата на форума ще бъде експанзия на индустрията на знанието на регионално ниво. Ще бъдат дискутирани факторите и мерките, които трябва да бъдат взети на локално и национално ниво за привличането на нови инвестиции и за създаването на благоприятна бизнес среда за развитие на сектора, който по последни данни формира 5% от брутния вътрешен продукт на страната. Организатори на събитието са iBest в
партньорство с община Стара Загора. Участие с дискусията ще вземат господин Живко Тодоров, кмет на общината, представители на местната и държавната власт и институции, както и големи международни и български компании, лидери в областта и неправителствени организации. В рамките на конференцията ще бъде направен анализ на сектора на бизнес услугите с висока добавена стойност през последната година в България, прогноза за отражението на глобалната пандемия върху него през 2021 и ще бъде начертана посоката на развитие на индустрията. Ще бъдат посочени и факторите за развитие на сектора в страната и експанзията и на регионално ниво, връзката между държавата, големите компании и стартъпите като възможност за ускоряване на бизнес-трансформация. Това е най-значимото събитие за индустрията на знанието у нас и ще събере в града на Липите лидерите от високотехнологичния сектор с представители на местните и държавни власти. Стопански факултет и Медицински факултет на Тракийския университет Стара Загора дипломират своите студенти на тържествена церемония, съответно на 11 и 12 юни на форума на университета. Дипломите си ще получат 122 бакалаври, 16 магистри по икономика и 263 медици. Това са новините днес. Останете с програмата на телевизия Загора. Приятна и спокойна вечер!